Уважаема госпожа Дамянска, в първи въпрос. Във връзка с изпълнението на интегриран проект за воден цикъл на Враца, беше необходимо временно спиране на движението на тролейбусите по определени участъци от маршрутните линии. За целта бяха закупени автобуси, които осигуриха превоза на пътници по ремонтираните участъци от трасето. Така дружеството продължи да изпълнява ангажиментите си по обслужване на населението и предоставяне на нужните услуги на гражданите на Враца. За подобряване на транспортното обслужване на населението и поради липса на транспортни връзки с индустриалните части на града, след 1 януари 2017 година имаме намерение да възложим за изпълнение на тролейбусен транспорт ЕОД две автобусни линии. Така закупените превозни средства, използвани като алтернативен транспорт по време на строителните дейности по интегрирания проект за воден цикъл на Враца, ще бъдат използвани и ще бъдат в полза на населението и бизнеса на Враца. Линия номер 14 с дължина 7,5 км по маршрут Табашки мост, Калфан, ДНА, Околчица, Благоев, Клуб на Инвалида, ДКЦ, Чайка, Центромет, Орловец, изпълняващо се в делнични дни. Линия номер 15 с дължина 7,5 км по маршрут Противочумен институт, ВРЗ Вола, Механотехникум, БКС, Аванти, площад Руски, ДНА, Благоев, Суми, Космос, Експресо, Студион Христо Ботев, Диспансер, Георги Полстов, ЖК Младост, Блок 40, Житара, Тец Хинко, Чек Пласт, Славянка, изпълняващ се в данични дни. Моят екип продължава да работи по намерението на намирането на подходящи икономически, ефективни и екологични решения относно реализирането на проект за интегриран градски транспорт на Враца. Във връзка с това, поручваме и търсим начини за осигуряване на финансиране за изпълнението на цялостния инвестиционен проект или отделни етапи от него. Започнахме с провеждане на работни срещи с управляващия орган на оперативна програма Околна среда 2014-2020 година и обсъждане на възможностите за финансиране на проекта за модернизиране и разширяване на тролейбусната мрежа на Враца. Тук не говорим за закриване и нещо подобно. Предоставихме необходимата им информация за това Министерството на околната среда и водите. По програмата ще се инвестира в разработване и подобряване на системи за обществен градски транспорт, използващи автобуси, трамвай, тролей, както които отговарят на европейската нормативна уредба за вредни емисии от двигателите и използване на възобновяеми алтернативни енергийни източници в градския транспорт или закупуване на нови превозни средства. За целта е необходим анализ на общинските програми за качество на атмосферния въздух, в резултат на който ще се определят прецизно източниците на замърсяване и конкретния им принос. Ще бъде извършена инвентаризация на емисиите на замърсители от тези източници, отделна оценка, както и идентифициране на адекватни към местните условия мерки за подобряване качеството на въздуха. Ще се определят необходимите действия, срокове, отговорни институции и средства за справяне с основните източници на замърсяване. Резултат от прегледа и анализа на общинските програми за качество на атмосферния въздух, при необходимост те ще бъдат преработени, така че да се осигури високото им качество. Община Враца е сред общините директни бенефициенти по приоритетна ОС 5 на оперативна програма за актуализация на общинската програма за качество на атмосферния въздух. Екип от администрацията работи по подготовка на проектно предложение за финансиране, като крайният срок е 31 януари 2017 година. Проведохме и няколко срещи с инвестиционни фондове и международни компании от България, Чехия, Франция и Китай, които притежават опити в областта на транспортните услуги и екологичните инвестиционни проекти. Предоставихме проекта, извършен до момента предпроектни проучвания и изготвените инвестиционни работни проекти по ЗУТ на интегрирания градски транспорт на Враца. Обсъждани са различни възможности за финансиране, в това число средства от програмите, управлявани от Европейската комисия, инвестиционни банки и кредитни институции. По втория ви въпрос за сигнала за изсъкналите дръвчета в ЖК Дъбник. Отговора, измръзването на дърветата след изминалия тежък късно-зимен период е забелязано още от пролета. Това е нещо, което наистина се вижда. Направен опис на всички загинали видове и дървесни храсти. Община Враца ще предприеме необходимите мерки за засаждане на нови растения, за което вече е подготвен съответния списък и анализ на необходимите засаждане на нови дръвчета. Благодаря. Да, благодаря, господин кмете. Госпожо Дамянска,
Благодаря за отговорите на господин Каменов. Това ще се запазя правото след 31 януари 2017 да попитам отново, за да видим как ще модернизираме автопарка на тролейбусен транспорт Враца. Вие твърдите, че не знам в това връзка са трамваите, но едва ли трамвай във Враца ще има. Въпросът е да съхраниме тролейбусен транспорт Враца, да модернизираме тролеите. А пък добра идеята, там където няма мрежа, общински тролейбусен транспорт Враца да осигури удобен превоз и там където няма линии. Благодаря ви за дръпчетата. Когато попитах, да, може би се измръзнали, но и в летния сезон достатъчно не бяха поляти и е комбиниран случай. Хем измръзнали, хем изсъхнали. Добре е в отдел екология да се направи анализ. Кои дръвчета са подходящи там, съобразно почвата, и за да могат да бъдат поддържани, а не постоянно да изсъхват и да измръзват. Благодаря ви. Господин председател, може ли само да взема отношение? По отношение на втори отговор, който ви засегнахте, наистина такъв анализ вече е направен. И част от дървесните видове, които са заседени в парк Дъбника, са неподходящи за тези климатични условия. Това е една от причините, по която те изобщо не са успели да се хванат. Да, част от тях ще бъдат заменени с видове, които наистина са адекватни за нашите условия в България, в Северозападна България, така че някои от тях наистина няма как да бъдат възстановени, тъй като тяхното живеене не е тук. Те са за други климатични условия, може би за по-топли места не е тук. Колкото и не си иска да има екзотични видове тук, няма как да стане. По отношение на първият въпрос, свързан с тролейбусния транспорт, аз ви говорих с абсолютно детайлно с какво се подготвя като мерки за кандидатстване. Всичко, което изредих, са мерки и възможности, които търсим за финансиране на интегрирания проект за градски транспорт на Враца. На този етап по българските оперативни програми възможност за финансови средства за това няма. Имаше такава по интегрирания план за градско възстановяване и развитие, но имайки предвид големия обем на проекта за Враца, той изобщо не беше допустим. Затова търсим алтернативни варианти директно с финансиране от Европейската комисия или други кредитни институции, с които да може да бъде обновен автопарк. Господин Бачев, може ли малко уважение? Това са вариантите, с които търсим начини да финансираме тролейбусния транспорт във Враца. Той е в изключително тежко състояние и това не е новина за никого. Машините, някои от тях са на почти 30 години и вариантите за подновяване са или с проект директно от Европейската комисия, или с кредитно финансиране за обновяване, или третия вариант, който мисля, че е неподходящ за никого, е приключване на тролейбусен транспорт. Аз смятам, че това е вариант. Факт е, че последните 10-15 години тролейбусен транспорт върви само надолу. И това не е тайна за никого. Почти нищо не е направено за обновяването на автопарк. През изминалия оперативен период са изпуснати възможностите за кандидатстване за обновяване по предишната програма Околна среда. Това не е направено, а е имало възможност. Няма опция, с която да е кандидатствано по други опции и източници за финансиране за обновяване на автопарка на тролейбусен транспорт. В момента търсим варианти и преговаряме с фирми, с които да кандидатстваме директно в Европейската комисия за обновяване на автопарка. Бъдете сигурни, че търсим всякакъв вариант, за да спасим тролейбусен транспорт. И тук те първо ще говорим за него, защото знаете, че разходите на тролейбусен транспорт са три пъти повече от приходите. Мисля, че това е ясно за всеки. И тук е място, където трябва да намерим трайно и адекватно решение за излизане от неудобната ситуация, в която се намира това дружество. Аз съм убеден, че има начини то да бъде спасено. И аз съм убеден, че не трябва да говорим за фалиране на тролейбусен транспорт, за приключване на дружеството, а за неговото спасяване. И тук е място, където трябва да проведем този дебат. Той тепърва предстои, защото има, смятам, доста мерки, които управителят на дружеството подготвя, за да предприемем съответните мерки за спасяването на тролейбусен транспорт.
това, което направихме преди няколко месеца за закупването на тези автобуси, беше просто една минимална мярка, с която да намалим загубите за общината от мерките по интегрирания проект за воден цикъл и успоредно с това да оставим нещо в активите на дружеството, което много от вас тогава критикуваха за трошките, които сме били взели, но тези трошки, както ги наричат някои, те все още се използват и ще бъдат използвани за част от индустриалната зона в Враца. Те ще си заслужат инвестиция, която ние като община сме дали. Макар да не са в идеално състояние, но те все още вършат работа и до голяма степен смятам, че голяма част от нашите съграждани оцениха това, което направихме, защото това беше хем голямо до голяма степен намаляне на разходите и на това, което трябваше да дадем като компенсация заради водния цикъл на тролейбусен транспорт. Успоредно с това оставихме нещо в активите на дружеството, което ще продължава да се изплаща. Така че за тролейбусен транспорт продължаваме вариантите за неговото спасяване и тук е мястото да призова всеки един от вас, който има идеи, който има виждане за това как и откъде да намерим финансиране. Ние сме на разположение за разговори с него. Благодаря ви.